наят. Имаш ли си всичко ти? Нищо теб не те мори. Първо нещо дай, после пожелай и люби, люби до край. Чаши напълни, малко отдъхни и отново избери. Ако нямаше в този свят мъже, щеше ли да е добре? Може ли без тях да извършим грях? Моят отговор е не. Ако нямаше в този свят мъже, щеше ли да е добре? Може ли без тях да извършим грях? Моят отговор е не. Срещнеш ли добра жена, ти в своята съдба ставаш още по-богат. Мъж да си на този свят. Първо нещо дай, после пожелай и люби, люби до край. Чаши напълни, малко отдъхни и отново избери. Ако нямаше в този свят мъже, щеше ли да е добре? Може ли без тях да извършим грях? Моят отговор е не. Ако нямаше в този свят мъже, щеше ли да е добре? Може ли без тях да извършим грях? Моят отговор е не. Ако нямаше в този свят мъже, щеше ли да е добре? Може ли без тях да извършим грях? Моят отговор е не. Ако нямаше в този свят мъже, щеше ли да